Какви са допирните точки на спорт и политика? Професионалните спортисти шоумени ли са или автентичността може все пак да живее някъде при тях? Спорта как се използва за платформа на политически послания, особено покрай Катар и проче събития напоследък? А Стоян Ставро, спортист ли е или е просто философ с меч? На тези и серия други въпроси ще се опитам да отговоря заедно с моите събеседници, стоян Ставро и доцент Боряна Ангелова Игова в нашата серия Вокс Нихили. Приятно гледане. И хубаво, стоян. дай да, да, да поставим тази тема. Откъде ще го подхванем? Е, редно му е, според мен, да, да кажем няколко думи за това, какво е спорта, тъй като основната ни цел, разбира се, е да, а, така, разсечем гордия възел между политика и спорт. Но преди да стигнем до там, защото наистина миналата година, 2022, беше една от. Така, най-силните в това спорта да се превърне в инструмент за медийно водене на някакви политики, но mm -hmm. а, за да кажем, как спорта става политика, изобщо спорта може да е нещо, което се случва без политика. Ми се струва, че е добре, не предвид факта, че имаме такъв подготвен гост при нас, да, да обясним малко, що е то спорта, защото наистина, ето аз спортувам, бих казал, mm -hmm. и ти може би спортуваш, но дали това е спорт? В момента спортуваме не? Спорт? Ами не знам. Какво правиш по масата? Ако има една гумичка, я стискам тук. Дали спортувам? Да нали? Хода на някакви неща. Даже съм член на Българската Кендо Федерация. Mm -hmm. Имам си специална картичка, която ми дава възможност да нося меча, който е. Я хладно уръжие, yeah, да, хладно, Хля... х... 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 хладно оръжие. да. Имам право да го извадя и да кажа, в метрото, ако ме спрат, какво е това, да кажа, ето аз съм спортист. Ама дали съм спортист? И това дава ли ми право всъщност да, да влезе в полето на спорта и да каже, ето аз разбирам от спорт. Или всъщност спортист е само този, който професионално той е също заплащане, участва в някаква форма на игра, която е призната за така. Спорт ли е примерно, кликане на, на бутона Enter и да състезаваме за една минута колко пъти ще натиснем бутона Enter. Нали? И почваме mm -hmm. да правим състезания за това. Нали? Отделно пък електронните спортове, но за сега да се ограничим само до физическите, mm -hmm. според мен. И да дадем, нали, този е въпрос на Боряна, предлагам аз. Да, това, благодаря много. Действително, вие набелязахте доста а, важни неща, които са добре да се знаят за спорта. Първо правим разграничението между игра и спорт. Играта е доброволно действие, то е за удоволствие, то е разтуха, правилата са. Договорими. М. Докато спорта вече изисква нещо, което Пьер Бурдио доста ясно казва, дори когато разума ни крещи не, ние да продължим да го правим, защото трябва, защото залогът е вече много по-голям. Съответно, това, което ти каза за спорта, който ти практикуваш, ти си аматьор. Ли, ти правиш М. това във свободното си време за удоволствие, докато професионалните състезатели го правят това е тяхната прехрана, това е тяхния начин да се изразяват да печелят статус за други това е единствен начин да а, избягат от гетото да продължат живота си да го използват като някакъв социален асансьор така mm. че а, mm. разликите са всъщност много очевидни а, също какво, какво представлява спорта и защо той е толкова важен от гледна точка на съвремето. Ето, ако погледнем ам, класациите на Форбс, ще видим, че най-високо платените шоумени това са спортистите, най-високата гледаемост към спортните предавания и събития. А, mm. И съответно, а, нали, нормално е като философи да си зададем въпроса защо, защо точно спорта. И интересното е, че този отговор го дава още Аристотел, доста преди новата ера. Uh, и всъщност казва, че uh, в спорта има две уникални неща, които в нито един друг спектакъл ги няма. Uh, първото нещо е, че спорта всичко е наистина. На боксера hmm. наистина му разбиват носа. Футболиста наистина има аркада на веждата, не е червена боя, която да е напръскана на полицето. Залога е там. Именно. И другото, което е, че в спорта няма сценарий. Ние не знаем какво ще се случи. Е, сега вие ще кажете футбол, mm. чернотото и така нататък, но да кажем, че това не е спорт вече, ми съвсем друг. Mm. друго нещо, както може би по-късно ще говорим и когато говорим за спорт и политиката, когато имаме умишлена загуба, само и само за да mm. mm. се угоди на политическия строй или бойкотите, които познаваме през студената война. А, съответно, в спорта ние сме много по-емпатични към спортистите, защото ако те поставят световен рекорд, това е рекорд за всички нас, за човечеството по принцип. Mm -hmm. Човекът наистина може да скача толкова високо, да бяга толкова бързо и ние сме горди с а, тези постъпки. И другото, което е, че а, те не се преструват, те не се прат на някой друг, а са себе си. И тук вече идва и националната гордост, когато българин постигне световен рекорд. Много сме горди с рекорда на Стевка Костадинова. Спорт има тази възможност да консолидира нацията и това, което Бордио пак ще го цитирам, всъщност да създава символен капитал. Подобно на националните писатели, художници, те създават обща култура, обща история. Която по някакъв начин обединява народа, така и спорта обединява нациите. Някой смята, че примерно в Штатите една от, една от причините спорта да е поставена такъв пиадестал е, че те имат все пак малка история и съответно след като има толкова много спортни успехи, те прибавят така символен капитал към собствената си история и всъщност това е част от. Тяхната национална гордост, тези всички успехи, които има. Сега, притеснително е, че в последно време забелязваме желание на диктаторски режими да яхват вълната на спорта, mm -hmm. да организират световни спортни събития, като Олимпийски игри и световни купи по футбол. Uh, което показва всъщност до каква степен спорта вече започва да има не само uh, ефект върху националната държава, но и върху в имидж и влияние hmm. в uh, света. Което най-вероятно винаги го е имало познание и други хора. Ами не точно винаги. Тук всъщност винаги за нас, но... Uh -huh. но реално спорта става толкова важен в средата на 20 век. Да, Хомауден с 1939 <laughs> година се пише тази книга от Йохан Хьойзинха, Буквално за две години става абсолютен бестселър, което показва всъщност колко много имало вече интерес към играта, спорта и към играта mm -hmm. и към това тя да се теоретизира не толкова като практика. Но за философия на спорта и въобще за масов спорт може да говорим средата на 20 век. Спорта до. 20-ти век е елитарно занимание, колкото и сега да си представяме не някакви неща. Той е някаква альтернатива на работата в крайна сметка. Абсолютно. Той е било за богати бели мъже достъпен. Сами разбирате, миньора детори на въглища няма да ходи да играе лек атлетика и да се състезава. И обаче, когато става обществено значим, това става благодарение на нормирането на работното време, 8-часовия работен ден, Благодарение на извоюваните човешки права, жените по получават право да гласуват, да работят. Мълцинствените групи из използват, имаме случай от Джеси Оуенс, 36-та година на Олимпийските игри в Берлин. Той печели 4 златни медала. Знаете, Олимпийските игри 36-та нацистска Германия иска да покаже на целия свят как м -м. риците са Убер, новата. Меж. Да, нови, новите гладиатори, новите е, властелини свърчовечи, на света да, свръхчовеци. Изведнъж се появява нисичкия чернокош Джеси Оленс, ги който си ги съсипва. Да, буквално. <laughs> не само поставила. Не пългарно само взима Олимпийски. <laughs> Да. трябваше човек. Той е Но това за първи път тогава пък от друга страна афроамериканците са признати в Съединените Американски щати. И това е интересното, че Джеси Оуенс в нацистска Германия в едно общежитие с белите си колеги атлети, докато това в родната му държава е било абсолютно невъзможно. Но ето, че благодарение на тези жестове те печелят своята, своето значение и, и граждански права в собствената си държава, което mm. пак показва способностите на спорта. И разбира се, най-точният пример в тази връзка е 1968 г., игрите в Мексико, а, а, прочутия знак на а, Смит, а, и, а, които вдигат а, а, черни юморуци в а, подкрепа на Мартин Лутър Кинг. Знаете този жест, той е доста известен. При награждаването два мафроамериканци са сдигнати. Карлс и Смит, това са два мафроамериканци, които печелят златен и бронзов медал на 200 метра гладко бягане. Те са от организацията Черните пантери. И съответно са имали само един чифт кожени ръкавици, затова един я вдига лявата, другия дясната ръка. Те нарушават протокола при явяване на Олимпийските игри. По принцип, за да ви наградат на Олимпийски игри, трябва задължително да сте с екипа на националния отбор. Не може да си обличате каквото искате. И трябва ципа да е вдигнат, а, маратонките, т.е. изцяло по протокол. Те отиват с боси до почетната стълбица, с разкопчани ципове, вдигат ръце в подкрепа на Мартин Лотеркинг и на неговата борба. Ам, в крайна сметка, Мартин Лотеркинг, знаете, е убит, докато в крайна сметка същата година, една година по-късно, всъщност 69-та, се прави подправка в Конституцията и се наседнените Американски щати. Благодарение всъщност на Карлс и Смит се. Uh, те, те печелят mm. граждански права, което показва всъщност на какво е способен спорта. И uh, когато говорим за спорт и политик, mm. това също е политика. Нали? No, no, с да. Политически зарядна. Да, но тук всъщност може би медиите имат някакво значение. Тоест, uh, нали, не е достатъчен спорта, според мен трябва да има и медийност. Тоест, това, което ти каза, нали, че не е фалшиво, ние знаем, че има такива фалшиви представления, перформанс, включително на кетч, примерно, изпълнение да. и прочее, които са изцяло нали, а, камуфлажни. Такива. В тях има единствено и само нали, някакъв сценарий, който се разиграва там пред поглед. Всички знаем, че абсолютна лъжа това, което се случва. Хвърлят е, Фърлят се някакви хора, удрят което се. е да, спорно, това... дали е спорт. <към> да, ска. и все пак. Да. И два... тъй като спорта, да, видяхме, че има, тръгнахме от играта, която е по-голямото понятие. Всеки играе. Нали, е човек, докато играе. Даже на нашия стадион, така mm -hmm. ли пише? Какво беше на Василия? <към> <към> да, да <към> на <към> Шилер. На <към> Шилер, <към> <към> човекът е човек. <към> да, да точно така пише. И този надпис винаги ми е бил някакси като контрапозиция на ония обединението прави силата. на не, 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 за не, а, но а, идеята ми е, че играта е широка. Спорта като че ли е нали, малко по-дисциплинирана mm -hmm. игра, която е вече униформена, mm -hmm. грубо казано, нали, с вратовръчици. Точно така. А, обаче, оказа се, че и то има много, много сиви зони в себе си. Спорта. Нали, ето сега аз все още не знам аз протисли съм или не съм, по-скоро не съм. Боряна. Нали, това, че ходя да спортувам. Съгласен съм, че ако работих някаква тежка работа, даже ми се струва, че фитнес центровете ще изобщо да не съществуват. Така че това е един феномен на факта, че ни не работим. Нали, изобщо не се напрягаме, когато работим. А, физически имам предвид, но това, това, ни превърна повечето от нас спортисти, кой ни ходи на фитнес. Мисъл, аз не нали, говоря за по-млади хора, разбира се, но не и е само такива, като включваме себе си там. Така че някакси на усещането на хората, че са спортисти, Контрастирали на факта, че спорта всъщност е нещо, което ти правиш професионално? Тоест, мога ли да кажа, че спорта е нещо много по-голямо от тези професионални, организирани от различни международни организации, турнири, в които се защитава, така да се каже, не само националната, защото има и турнири, които са... Mm. Това не е втория въпрос, но после ще го задам. Дали повече раздели или той повече обединява спорта? Но първо, нали, дали спорта може да включи всички за всички? Демократизирани се е така степен спорта или mm. това е просто една лъжа, нали, която е удобна. Нали, кажа, да, това е спорт, но всъщност истинския е спорт. Нали. Роналду, така, макар, да, да. е, Роналдо, така да кажа. Да, да. Ами аз по-скоро благодаря ти много за този въпрос, защото е важно да се говори за тези неща. Uh, по принцип, uh, това е раз, разделението между аматьор и професионалисти, да. Нали, Ти си аматьор, Роналдо е професионалист, uh, което за мен не е чак толкова проблематично, колкото това, че спорта го разделяме на активни участници в спорта и пасивни участници в спорта. Активните участници в спорта си ти, когато ходиш на тренировка, когато ходим на фитнес и така нататък. За съжаление, обаче, това е страшно малка част от хората, които по някакъв начин. Се интересуват и знаят за спорта и въобще а, са част от а, спорта. Тренировъчния процес. Да. А, а, пасивните участници в спорта, са това са, може да са фенове, може да са хора пред телевизора, които гледат спорт. Има, за хора, а, да, има хора, които а, знаят изключително много за спорта, могат да кажат. А, Първенства от миналия век, кой кога е играл и така нататък, но никога не са ритали топка. <тълно> а, и това, еми. Тема спорт, да. Лошто е, че те вредят на себе си, нали? защото преди всичко спорта има и своето, а, своето значение от гледна точка на здравето, на развитието, а, както физически, така и интелектуално. Просто доказано е, че хората, които се движат, и, се развиват и по-добре интелектуално. А, не случайно в щатите, например, ако докажеш, че ходиш на фитнес или на някакъв спорт два пъти седмично, ти намалят данъците М -м. за здравните осигуровки. Тоест, има ли някакъв прак, при който аз мога път? да се водя спортист? Мисля, трябва ли е. Примерно казваш два пъти седмично. Трябва ли да хода два пъти седмично, да кажем, на тенис, за да се водя спортист? Ще <сълт> се ми ли да карта, където да кажа да. аз съм спортист. Мисъл, или е или нещо, което е по-недефинирано. Защото очевидно Роналдо е спортист. Нали? Да. Надал е спортист. Ама като стигнем до Любо, нали, някъде. Загубил ли се спорта? Ами според мен не. Това е въпрос на идентичност. М -м -м. Дали си готов да кажеш аз съм спортист? Аз преди, точно преди а, няколко дни четех една статия за това каквото прави бегач на дълги разстояния. Mm. И се оказа не колко, колко турнири си спечелил, ами дали можеш да кажеш пред хората, а да, аз съм бегач. А, аз съм и то некакъв да е бегач, ами аз съм ултрамаратонец, аз съм утрабегач. Т.е. това вече вие ще кажете, спортисти ли сте. Знам как се използва в медиите, когато искат да характеризират някой политик, искат да му предадат дисциплинираност, точност. Те казват ми, той е спортист, той е тренирал еди какъв си спорт не е случайно. И а, виждаме и нашите политици как много често обичат да се представят чрез спорта, защото това им тига рейтинга. Между другото, защото, защото със сигурност ще се вмъкнем в темата за политика, а, а тук все пак някои неща ми, ми изкочиха, които са ми интересни на цяло за спорта. Как изглежда перфектният спортист? Смисъл, кой е, кой е спортиста на спортистите? Има ли нали, платонови идеал за спортист като нещо? Смисъл, как, какво има той като характеристика? Трябва ли да печели да олимпиади? Здраво тяло. Мисля, трябва ли да е спечелил, да кажем, златен медал на Олимпиада? Трябва ли да е спечелил Австралия Опен? Трябва ли да е нещо такова? Или съответно е свързано с някакви други характеристики, които са себе декориращи се? Или съответно някаква характеристика, която е свързана с физика и така нататък? Ами, на мен ми идват а, а, две теории. Едната е на стоян Ставрогеттично модифицирания спорт, където той представя как биха изглеждали атлетите, съвършенните атлети в бъдещето mm. и въобще. Какво, какво би се случило, ако ги имаме, ако тол са толкова съвършени, ако, колкото ни се иска? И другата е на Дейвид Епстин, съвършеният атлет. Същност, съвършеният атлет, според Епстин, е. Този, който изпитва удоволствие от спорта, Хъм. който намира себе си в него и в който се а, изявява. Защото ако не се случи, както казва Стоян Ставро, не почнем генетично да ги модифицираме атлетите, а те рано или късно ще стигнат до едно плато. Просто това показва практиката, примерно женския спорт. Ето защо а, резултата на Стевка Костадинова не е по-добре. Просто защото жените са стигнали до едно плато и не могат повече. Това е толкова може човешкия организъм. А, по същия начин и при мъжете скоро ще видим това плато. Ще видим един надскачане на рекорди. И в крайна сметка това, което прави съвършеният атлет е, че той се чувства добре в спорта, в който е. Uh, въпреки това, че не е толкова uh, успешен и който проявява ферплей, който е честен. В смисъл, честната игра е изключително важна, yeah. защото спорта се е пак учи и на морал. Тоест, това е свързано с uh, едно от две неща в такъв случай. Свързано с хедонизъм, в някакъв смисъл, че ти изпитваш нали, нали, истинско физическо удоволствие от спорта. Но това е смисъл да. на спорта. Uh -huh. Или, uh, съответно, намираш смисъл в спорта. Ами то, смисъл, удоволствието може да е смисъл. Не знам как мислиш. <съща> ами да, всъщност според мен това са двата начина, по които може да изкараме пари от спорта. А ние живеем в капитализъм върл, <сък> поради което и нали, това са двата, двата, модуса, през които може да изкараме. Спорта като преживяване, плаща е тук, най-готиния фитнес център, бягаме, някакви всякакви спортни занимания има, които аз веднъж, когато видях, останах специално за да видя една програма а, за такива женски спортове, нали? движение под вода, над вода, под въздух, под, без въздух, въздух в вакуум, какви ли нямаше работи. <сък> движение в вакуум. Нали, сме, всичко се продаваше. Типични всякакви... упражнения. Всякакви преживявания, т.е. спорта нали, беше mm -hmm. изцяло субективно, това е удоволствие за което става просто, просто ти го продавам, искаш нещо да правиш, ето сега, мога дори само да седиш и пак да правим спорт. Нали, колкото искаш такава доза ще ти продам, грубо казано. А Това е един начин за така комодификация на, на спорта. Другия начин е да го превърнеш в продукт, който да го наблюдаваш. Боряна също го каза. Това вече е другия спорт, нали, там на спортисти, там са на... Uh, едва ли не излизат гримирани и влизат, нали, еднага със снимка, след това рита топката, пак снимка, рита топката, пак снимка, после правят хоп uh, на различни продукти, я тениска, я нещо друго, после ще го направя в игра, той ще му плащам там да изглежда като... Между другото за снимката изглежда, си го тренирал това. <сълзи> <сълзи> е как? С меч обикновено. О, преди да се чешеш, Ай да се <сълзи> <сълзи> на, Цялото това нещо превръщане на, на, на спорта в нещо, което е. Как така? Как, мърч го наричам yeah. сега. Даже mm -hmm. дъщеря ми го наричат това. И шоу, Знача, да. Всичко има. И чаши, както е тук, и си има чаши. И, и всякакви неща произвеждаш от това, че някой ритна от топката. Нали? Смисъл, mm. Това се превръща вече в продукт, който го наблюдаваш и в някаква степен почваш да го а, присъединяваш към своята идентичност, своя профил. Аз съм фен на ето отбор, нали? искам да го заявя, всички да го знаят. А, така че това е двата начина, в който се продава спорта. Аматьорския е под формата на преживяване, за което трябва да се платиш, нали, и всякакви треньори около тебе се вратат и те доставят на поднос всякакви продукти, нали, които ти преживяваш, буквално като хапки на някакво меню. И другия е начинът, по който вече с професионалистите, спортистите, които професионално занимават, правят някакъв продукт, който го излъчват медиите. Там вече mm -hmm. медиите задължително участват в този мърч. Значи няма да стане. И точно заради това за мен е много важно да, да задам този втори въпрос към Боряна, който си е, запазих, но вече издадох. Ти каза, че в национален план нали, нациите разчитат с оглед на създаването на тая национална идентичност. На, на, своите отбори. Ни, всеки спортист, колко пъте го вида, аз каква е вашата цел? Да спечеля, да, да докажа на българите, че те са, заслужават да нали, да са на първо място, да се издигне флага там, химна да се чуе и така нататък. И ни патриотични слова, т.е. се пръща в някакъв патриотичен жест, а, който обединява хората. Нали. всички могат да се карат по всякакъв повод, но като тръгне българският отбор да мачка, нали, всичко е наред нали, на масата. А, сега, това е така, обаче едновременно с това знаем какво се превръща на нали, един стадион при Прямо едно време, аз вече съм малко постарял. Тук Левски ЦСК, да рече. Ми погром. Нали, в, в, аз съм бил много малко, когато видя автобус и спомням какво беше. Нали? те го обърнаха буквално едните, защото тогава все още не беше толкова добре управлявано полицай пространството около стадионите. Нали? те от тук, от там. И всъщност един, вътре феновете на един отбор, вънка другите и обръщат автобус. Нали, в смисъл, ето ви е обединение. Невероятно обединение. Тоест, а, оказва се, че спорта колкото обединява, толкова и е разединява в крайна сметка. Защото за мен е това е един от големите проблеми на спорта, е, че винаги има победител. Не знам как го мислиш ти, но за това е толкова просто нещо. Нали, винаги най-накрая мога да дигнеш ръката на някой. Нали, и, знаеш, най-накрая, не ние си говорим тримата тука, и някой ще каже да кой победи. Mm. И с, с, него ни прекъсно така си говорим mm. и най-накрая не е ясно кой е победил. Нали? То за най-тъпото нещо е да е равни. А най-тъпото. Да. Еми, а това не е спор, деца вика. Да. Не. Това дуспи правят всичко, нали? обаче трябва да завърши някой да победи. в mm. Крайна сметка. И, и, тъй като има победители и победени, това създава според мене една разграничителна линия и тя е много сериозна. И не случайно нали, каза с негра, който победил Ариеца, нали, малкият негра срещу големия Ариец, нали, как това нещо е създало нали, някакви а, процеси на противопоставяне след а, играта. Тоест, смяташ ли, че действително тази игра, която очевидно в медиите се представя през обединяващия си профил, футбола, нали, Футбол, ето всички сме футбол, аз съм футбол. България да, е, е футбол. Да, всичко е футбол. Всъщност, дали това не е как да кажа? Просто имидж някакъв, който се опитват да създадат медиите, за да кажат, ето ние нямаме никакви никакъв вътрешни противоречия. Всички елата и се платете да ги гледате, всички бъдете част от този комерциален продукт, защото ние всички сме едно тук. А всъщност това не е така. И в Катар се видя, имаше много големи раз, разделения, между другото, които се прикриха от фасадата, която създаваха медиите. А, да, да, всъщност. До някъде е така, но, примерно, а, ако сте играли Не се сърди човече, а, знаете, че тази? тази игра, която никой не признава, да. че загубива. Но в крайна сметка това е игра, която ни играме с най-близките си, нали? въпреки че може да загубим от тях. Нали? А, така че не, нещо такова, според мен, а, се случва и с а, спорта. От една страна, я че си загубил, от друга страна, пък си играл с някой и си го признал. Не случайно. Uh, имаме отказа от игра с някой като вид uh, непризнаване. Uh, примерно, бойкотите по времето на mm. студената война. Uh, отказа на, на европейските държави, участвали в uh, Втората световна да играят две години след приключване на Втората световна война с Германия. Никой не иска да играе футбол с Германия, защото още се чувстват обидени и не иска да играят с тях. Нито да ги побеждават, нито да бъдат нито победени да бъд, от. Нях. Именно. Да, така че имаме имаме тези примери, които пък показват, че все пак на играта се, въпреки че понякога да губиш, в крайна сметка, когато играеш с някой, го признаваш и се обединяваш с него по някакъв начин. Ам, сега ти засегна много важна тема за запалянковците и действително до каква степен обаче те са част от а, спорта, защото много често те дори не гледат а, матч, те го гледат с гръб, те гледат към агитките. Тази връзка излезе много хубав а, а, български документален филм, първия филм, mm. който се пуска по HBO. Нямаш място в нашия mm -hmm. град. А, това перника, да, на да, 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 да. за Перник Да, Наистина показва как. Всички съграждани, са само в Перник са съперници. Нали? Да, нещо от такова се да. получава на стадион. Э, мир. Какво се случва? Пължа такъв. Э... Да. А, но, но това показва всъщност, че спорта а, в този, тези случаи пак е използва. Много често спорта се използва като инструмент за нещо, което не, не е честно. По същия начин и религията се използва за нечестни yeah. цели, но това не е виновна самата религия, не е виновен самия спорт, а хората, които го използват по този начин. Като влизат свине и се кръстат, или пак а, са молят нали, на терените футболистите. Нали? Сте вижд... Аз честно правя много... А, такова впечатление, как нали, влизат и се кръстят или излизат и се кръстят. Нали? това да, се превръща в религиозен акт. Да. Футбол, е, е храм. Ами и до голяма степен и съответно различните религии а, подпомагат спорта именно заради това, защото Аха. когато един супер спортист... А, брандинг. да, еми... Но си аз... най но се кръсти, значи и оттам отплащат. От две места <сък> <сък> да, примерно <сък> би могло и така да се каже, но тук някой си вярва това помага, психолозите е, казват, че ако, ако имаш тази увереност си по-силен иначе по темата за, за спорта, наре, като нещо което, наре, подклажда под някаква форма наре, агресия и така нататък да, разделение, прочие, разделение. Да. смисъл а, това не е ли сега, тук по-скоро е, като отворен въпрос, това не е ли по-скоро заменка на потенциално насилие? Сега като погледаме примерно историята на примерно УЕФА а, в Европа, нали, това е примерно десетина години след Втората световна война е а, основана и примерно едно от основните съображения примерно тогава на на различните държави, изобщо да участват в UEFA, е било именно това, че тези държави до сега се трепали буквално на бойното поле и сега ще ходят нали, да, да играят футбол. Точно някой ще напсува, някой ще стане някаква патаклама и съответно това ще подклажда точно някаква агресия. Но не е ли всъщност тази агресия, която е на, на псевдобойното поле, което е футбола, нали? не е ли някаква пантомима на агресия, нещо, което е отдушник именно на това нещо и е като заменка. Именно вследствие на това нещо, защото от бати серените в контекста на някакъв спорт, заради това да не си скачаме по главите с калашници. Нали? Сублимация, е. да, вентилация. Сублимация. Е, така. Ами всъщност Барон Пьер де Кубертен, който възражда Олимпийските игри края на 19 век, началото на 20-ти, всъщност той точно това казва, което и ти а че иска да възобнови Олимпийските игри, за да са отдушник. Нали? Войните да се случват не на бойното поле, а на тепиха, на стадиона и всъщност нациите да се срещат едни и други. Да мерат сили и да се опознават. Защото а, според него, то не е само според него, но хората, които не се познават, са по-склонни да връждуват mm -hmm. помежду си mm -hmm. и така, като се опознаят, като играят заедно, като се бият на една или друга игра, в крайна сметка ще заровят а, споровете, които са имали, и всичко ще бъде мир и любов, което за съжаление от историята mm -hmm. знаем, че не се получава. Но... Боят изгражда. <сък> но да, но би могло, но в крайна сметка пък той прави страшно много за масовизирането на спорта, защото хората допреди това не са знаели какво представлява леката атлетика, стрелбата с лък и а, конното надбягване. Значи М -м. го виждат на Олимпийските игри и вече казват, а този спорт ми харесва, искам да го тренирам и всъщност и голяма част за това спорта да стане толкова популярен го дължим и на Олимпийските игри. Това, което hmm. чувам, обирам, всъщност, мен ми изгледа, че, и си говорим, че всъщност спорта е... Да, направо, давайте, да не кажа, да не, да не съм твърде силен, но той е роден като политика и продължава да бъде mm -hmm. политик. В смисъл той няма нищо друго в него. Като инструмент за политика. Да, да, всичко. Останалата част е, да, някакво физическо усилие, разбира се, има дисциплина, разбира се, има медицинския дискурс, нали, здраве и прочие, и така нададък. Но всичко това е с цял някаква политическа употреба. Нали, има и религия. Нали, Спорта е толкова богат, колкото и е обществото, което го е породило, така да се каже грубо. А, но въпросът е, че през него пронизва, нали, цяло, през цяло, целия му живот, така да се каже, някакъв политически нагон. Mm -hmm. Нали, този нагон, нали, винаги ето по време и ти имаш много такива, ние ще дадем линкове към тях, текстове, които са свързани с противопоставяне, студената война в спорта, нали, в световния говорим спорт, нали, как, каква е била идеята, може би ще ни разкажеш малко повече за тази битка, нали, къде е била а, тази стена, която е разделяла и включително Германия, как е участвала. за мен лично аз, когато прочетох това, което ни изпратите, за първ път осъзнах какъв голям проблем е било всъщност двете Германии да участват в едно М -м -м. световно събитие спортно. Нали? М -м -м -м. Тоест, нали, този спорт е бил, то си е било политическа битка през цялото време. Това колко години са били? Нали, реално, по-голямата част от съществуването на UEFA е била студена война. Mm. Може би сега, вече станат малко повече сигурно след нея, но тя пак има втора нали, студена война, го водим вече. Така че в някаква степен, а, нали, през цялото време, зад този иначе спорт, стои една политическа идеология, която а, движи всичките тези процеси. И, днес, ще ни ли малко повече за двете Германии. Много ме е ли Изобщо за тази студена война в спорта, която е му uh. втората половина на... Да, както знаем, студената война, за това е студена, защото няма преки военни действия между двете суперсили САЩ и Русия. Има нали, военни действия но по периферията и съответно битката е кой първи ще излети в космоса и кой колко медали ще да. вземе на Олимпийските игри. И съответно тази символна война започва да се измерва в медали, започва една свръх инвестиция в спорта. И наистина чудото с ГДР е уникално, защото те имат най-много медали на Олимпийски игри на глава на население, защото тогава Германия е разделена. И въпреки това, огромно, огромно количество медали. А, оказва се, обаче, че спортните училища те са въобще под а, олимпийската подготовка изцяло под чадъра на Штази. Това е М -м. тайната полиция на Германия, която не е жертва, не е жалила средства, за да подготви тези суператлети, като използва специална допинг програма. Uh, и всъщност uh, става нещо страшно, защото се оказва, има дело вече след падането на, на Берлинската стена, има дело, което разследва какво се е случило с германските атлети, защото всеки трети покойник, всеки втори с uh, страхотни аномалии, mm -hmm. mm -hmm. известен е случай, между другото има и клипче, много интересно, допинг made, uh, made me a man. А, с а, Гюлето а скачат като Хайди Кригер, която става Андреас Кригер. Да. А, и а, там е потрясаващо. Тя никога не съзрява. Взимат я на 14 години, отделят я в а, това спортно училище на Штази, започват а, страхотна интервенция допинг, като са и давали, понеже тогава допинг още не е бил толкова развит, и са давали това, което работи при животните. А, нали? Те надават да. и дават и на, и на нея и тя наистина разказва в това видео как можела да тренира без да се измори часове наред. До така степен мятала Гюлето, че кожата от ръцете и падала и тя не усеща умора, докато на 21 години пълен срив на отделителната система, съсипани сипани стави и в крайна сметка тя никога не се зрява като жена. <ръкът> Никога не се появяват вторични полови белези, защото има някаква генетична аномалия или нещо подобно, а заради медикаментите, които са и давали, и в такава ситуация се оказва, че са огромна част от а, спортистите в а, ГДР. А, Те ли са победили? Източната ли Германия е по-добра в тая война, която са водили? А между източна и западна? Да. О, да, да, в смисъл. Сега е, повече медали имат. Mm -hmm. да, те то тя, те е. са на. Те сте в един момент. Тота и България в един момент, 80-та година. Ние сме на трето място по брой медали в света. Yeah. Вие представете си за една малка държава какво означава. Верно, че Западния блок не, не, не участва там в Олимпийските yeah. игри в Москва, но все пак това. Но, но все пак на Олимпийските игри в СЕУ които са 88 година, ние сме шести, което пак е, mm. вече целият свят участва, което е невероятен рекорд. Сега, тук разбира се е големия проблем, че в България никой не прави а, проучвания какво се случва с а, спортистите по време на този режим. Колко от тях са живи, колко от тях в какво състояние са. А, mm. И това е, това е голям Ние би трябвало да знаем тези неща. Единственото, което имаме като документ, това е на Адела Пева. Филмът а, в името на спорта, който действително показва невероятно издевателство над спортистите, как ги изпращат после. Те са олимпийски шампиони, после ги изпращат в мините да копаят. Въобще това, а, този мит, който се носи как едва ли не ние сме се грижили за спортистите и за спорта по времето на социализма, въобще не е. Държавният социализъм в България се оказва, че въобще <съкълзвърът> не кореспондира на. Действителността. Да. Напротив, имаме а, ужасна утреба на допинг, особено вдигането на штанги, а, имаме издевателство по отношение на елементарна база, не са имали. А, всички казват, о, по времето на социализма къв спорт, защото много пари са се давали, всъщност се оказва, че а, ето един а, много добър спортист, а, баскетболист от ранга на Гушков. Той казва, че не е имал маратонки, понеже той носи 56 номер. И тук не те са... 56-ти номер. Еми, той е колко 20 висок ли? Колко. Знам. Е, това не е сериозно. да. Защо... И се правят по поръчка. И когато той, той, е единствения българин, който играе за, който играе за NBA. А, и това, което е безумно. Това са височки, да. Okay. А, а, и това, което е безумното, че той е, те го изпраща да играе в МБА. въобще не му казват, ти ще отиш да играеш за МБА. ние те продадохме, uh -huh. защото няма договор, изпращат го там, почваш да играеш в Феникс и всичките му пари ги взимат те, защото по времето на социализма ти нямаш право върху собствената си заплата, ако работиш чужбина и трябва да върнеш парите в България. Така че той не е получавал абсолютно никакви пари. И не идва ли при него. ами треньора, ми не е знал език, иначе може би. Щеше, да. но треньора го пита, добре, вземи си купи ни маратонки, защо? Ток такива пари да. дадахме за тебе, даваме нали, такава заплата. И той обяснява, че всъщност всичките пари отиват в България. Значи не само капитализма, виж, експлуатира а, спортистите да като продукт. Е да, да, а, това също е... И, и, и социализма. Тоест, всяка една е политическа идеология. Тоест, политическото, Май... в крайна сметка, експлуатира човешкото. Нали, това антихуманно отношение реално. То го имаше и в сега футболното първенство, нали, че нали, тъй като се смени от лятото в зимата, това създаде много по лоши условия за подготовка и за присъствие някои спортистите просто не успяха нали, предвид на товареността, която имат и травмите, които в крайна сметка ги налягат, грубо казано, така че нали, никой не, не жали. Важно е да има рейтинг, т.е. да се пускат телевизорите, да се гледа, да се продават нали, права за излъчване. Изобщо, нали, е, сега има едно, има фасада, със сигурност. Нали, капиталистическата фасада е по-добре по менажирана, нали, със сигурност. И съответно и парите, които получават тези хора, са огромни, нали, за разлика от... Нашия човек дет няма Маратонки, нали? тук става просто за 100 милиона. Нали? Някакви договори знаем, какво се случи нали? с Роналдо. Така че става просто за огромни пари, наистина. Нали? Пари, които не може да получи, а, нали, аз от първата си годинка съм президент на САЩ до последната и е да живее 100 години. Не знам дали ще получа колкото hmm. нали, Роналдо, да речем. Нали, макар, че все пак това са 100 години на на, на САЩ или на Китай, айде. Да. Нали, доста Отговорна повече позицийка. работа. Да, <laughs> ще нещо. Той е човек доста повече, но не. Нали, това са цени, това се гледа, това е превърнато в такъв огромен свръхпродукт, хиперпродукт, нали, с толкова много измерения, че всъщност могат да си да му дадат такива пари. И съответно сега ще го мачкат нали, там колко 10, 15, 20 години това той вече ще бъде изплют от системата, но ще си е богат човек. Нали? Няма да има проблеми за разлика, нали? може би в социализма, където там важна е общността, нали? все пак е комунитарна логиката там, не е индивида. Нали? Той е, нали? държавата. Нали? Не случайно. Наистина, ние не знаем, аз често като се замисли, не знам, от славните социалистически години на българския спорт, някакви имена, ако трябва да кажа, не нали, за сериозни. Нали, защото те не са продукти сами по себе си, като имена, тези хора, и те наистина затова са изчезнали. Продукт е социализма, нали, българския държава. Който ги е направил? Да, той, той ги издига напред, както, нали? Има комбайнерки и така които mm -hmm. стават анонимно пред машината. Долу, mm -hmm. така ми изглежда, Точно и вратара ткан, да. застанал пред... Uh, футболното игрище. Нали? Така че uh, тази експлоатация нали? има много сериозни футболни такива. Просто сигурен съм. Uh, но, но във всички случаи хората са склони да се продадат като такива много високи, високоплатени гладиатори. Uh, и в някаква степен тук се обръща логиката на спорта на нали? който уж е здраве. Ама всъщност, май не е здравия ми, е пари, нали, в един момент, като станеш е, професионалния, професионалния с... спорт. Да, и тогава продаваш здравето за парите. Нали. Вместо да даваш пари mm. за здраве, точно обратния екшенж става. Нали, mm. Давам се здравето заради пари. Но, но това, което и тя спомена обаче, че на цяло, в началото, а, на цяло спорта е момента, в който нали, нали, дори при дискомфорт, болка и така нататък, ти продължаваш, защото това ти е целта и това ти е нещо, което ти осмисля живота. Дамек, а, може би не е само до. Професионален спорт, а просто то това е част от характеристиката на спорта. Може да е и здраве, но не е задължително. Но и на играта, при Фройд, примерно, той това казва, че а, в играта се губи инстинкта за самосъхранение. М -м. Ти не усещаш толкова си екзалтиран, че усещаш гладен ли си, жаден ли си. Също така, дали си. Имаме спортисти с чупени крака, продължават да, да, се, да се спускат. А, М -м. А, в, в примерно слаумите. Hmm. Шабан Мостава, преди време един много добър наш а, планински бегач, си щупи ръката, въобще не е спадна, щупил си ръката, става и продължава да бяга. И то hmm. планински маратон качва връх, а, изпечели. Hmm. <laughs> така че. Не, това е преодоляването hmm. на себе си, но според мен това са нископлатени атлети, защото високоплатените но тях ръката им струва страшно много пари. Не мога да се щупи. Или пък не знае да Никакъв случай. Та това има пет лекара и цял лекарски екип, който го наблюдава и дори да искаш да преодолееш себе си и да извадиш най-доброто от себе си, няма да ти позволят, защото ти не си там, за да си най-доброто от себе си. Ти си там, за да мога да правиш 15 мача на седмица, 20 на година и те нататък, 200 хиляди и проче, да правиш точки. Не мога да. Сега тук ще спечелиш някакво състезание и след това ще трябва да ликуваме една година. Баскетбол, това е ужасно, това е огромна загуба, такива пари и съответно такива застраховки се плаща за това нещо, че аз не мога да ти позволя ти да табули да нещо и да играеш. Нали? има някакъв прак, от който нататък вече моята инвестиция става опасна. Нали, смисъл, почва да, нали, изобщо не ме интересува неговото преодоляване. Това искам да кажа, че всъщност тази а, комерциализация на спорта тотално е променила логиката нали? на този възвишен нали? спорт, игра, който изкарва най-доброто от мен. Глупости. Всъщност най-важното е, особено ако съм платен, т.е. колкото повече влизам професионално, нали? инвестирам в този спорт, толкова повече аз не съм на себе си. Аз не съм Себе си. Нали, аз съм hmm. продукт на някой друг и той вече има правата върху всичко това, което правя. Той им плаща много. Нали, мога изобщо да спра да мисля за пари и прочее, но, но не мога да мисля за. Трябва да победа, но и трябва да се запазя. Тоест, това, което ти кажеш, нали, до някъде. Hmm. Само е така малко аристократично е да можеш да си позволиш да бягаш с чупена ръка. Ако струваш пари, това беше някой, примерно, как, как се казваше той е на 100 метра и на 200 най-добрия Ама Ама при футболистите се доста често да се да го срещат. А, бягат с, с се сериозни. ръце? бягат, да. Ми, този в момента ми излезе на... Ми ще бяга, да. Златната а, топка деце. Меси? Не. не, а, оф, боже, а, Меси? Бъпе? Не, не. не. чакай, кой е златна топка? Сега тази година. Аз не година. гледам футбол, не знам, ме гледате мене. А, май, май. Добре, това ще го изтрияте, нали? Не. само това ще с него ще започнем, да. Как ти а, иде, но да е, той, да, всъщност един матч игра с чупена ръка. С чупен а пръст. А... а, с чупен пръст може, но това вече <рък> е било... Не, виж, а, това, това е било а, част от а, медийния цирк. В смисъл, съгласен съм, че има някои моменти, в които преценяват, нали, кое е по-добре. Сега това действително ли рискува неговото неговата участие в една брой мачове напред, които ще се гледат заради е, него не и пари. Емието не участва на световното. Да. Еми, това, това, се преценява, според мен. Или пък ще го направим, защото това са различни субекти. Един е националният отбор, а той е участва в национален пак мач. Французи на Боже, как мога да. Бензема. Да, а, да сетих се, да. А, но въпросът е, че нали, това е част от преценка, от кой ще спечеля повече пари. Хората да, го зяпат нали, как бяга с чупен пръст или да го зяпат как бяга без чупен това пръст. 20 е така, те затова и е вече почват да не играят за националните си отбори, защото премиите са малки, докато да. ако играят за клубните, там парите са м -м, други. Да. И това е голяма. Но. Ну, все пак. Все пак, все пак имаме МПП, който да играе и, и дава по 50 000 евро на ден за благотворителност, докато трябва. Докато трае световното. Това също ми харесва. Не ти, трупа, да. Еми, не, ти ти, си особен с. Виж, сега, доброто, нали, едно време. А, не, не, за добро, добро, не доброто. Не, беше не добро и го забрави. А сега концепцията, ако направиш добро, трябва на 10 места да го кажеш. Ами, не, то, това е. И спорта Медиите печели се... от това. Да. Не, това, е това пак част от цялата въпрос... мерина. Не, тук също е малко по-различно, защото го бяха снимали как гледа от един телефон с чупен. А... А, с щупен телефон екран, О, екран да, да. А, и всички му се смееха и това стана страхотен смях и така нататък, и в крайна сметка спортни журналисти направиха проучване, всъщност той колко дава за благотворителност и какво прави и, да, и всъщност, че не е смешно отдаващите да. му декларации са го хванали нямам представа как не, са са го хванали, но факт е, че нали, беше извадено като вижте сега а, може да му изчупим Мин, телефона, не. ама първо, че е ясно, че може да си купи колкото иска, но в време дава... Винаги подозирам в подобни перформанси някаква, някакъв елемент на профайлинг. Просто се създава нали? да лайкват там. Също това ми харесва, че всичко това е толкова публично и съответно тъй, там става просто за милиони кликове върху това нещо, даже може би милиарди в някои случаи. Това няма как да остане... Без монетаризация. Нали Ама смисъл, няма знаете няма, как. тези е добри, това е добър продукта. пример. Това е добър пример, който няма лошо да е публичен. Същото и с бащата да, печенят... на МБП, нали, знаете, да. паста Хобя на това то... Така ли какво става? Са за бащата на МБП е вайрал публикацията му във Фейсбук. Не, не. не знаете, не е стигна 100%. Аз не съда футбол. Ами, а, той а, бащата на МБП написа след световното, а, ще кажа, писа. Преди време много се чудиш от знаете то от Камерун. А на... не го приели на другото място. В и всъщност бащата на МБП е мигрант от Камерун, дошъл да. във Франция, там се ражда МБП. И всъщност, както много а, от състезателите от Марокко, всъщност mm -hmm. се оказаха, че са си родени във Франция и са възпитаници на френските школи по футбол, но играят за Марокко. Mm -hmm. и, Фа, хубо, по бъде, начин, бъде. и по Уранен същия въпрос. начин. И по същия начин. И по същия начин. А, и бащата на МБП се пак свързан с Камерун и казал аз питах, нали, федерацията да, на Камерун, също. дали сина ми може да отиде да играе в футбол за Камерун, за националния отбор на Камерун, при който те му искали Рошвет за да играе. Казва ми, ти трябва да платиш едиква си такса, за, а, за да приемем сина ти. И той всъщност каза, ето, Франция не иска нищо и затова нали сина ми М -м. дига купата за Франция. М -м, да. И което показва всъщност какво прави а, корупцията и как mm. може да, да се сипе а, някакви пак неща. Аз се съмнявам, че във Франция има по-малко корупция от къде, но, А, айде. не, не, не. не, няма Също как. Случили, да. Просто така се е случило. Някаква случайност, която обаче се разказва пак отново вайрал, за да вкара някакви лайкове. Някакви да, ако това... трябва да избирам да, къде да живея в Камерун <laughs> или във Франция, предпочитам Франция. Еми, hey, да. Шокиращо, между другото, аз не бих очаквал. Но, а, в смисъл, когато говорим за, тоя, за, това високо ниво на спорт, нали, то горе всичко, което нали, тия спортисти правят е видимо. Дали ще си гледа там щупения телефон, дали неща и така да, нататък. Да, и съответно, залогът и, и, и съответно потенциални там а, а, капитали, които хората могат да изградят нали, с такива карежи, са съществени. И то е нормално човек нали, да не е скептичен и светно да подхожда не нали, с една идея, нали, не тук, тия куми обясняват там, че са възвишени и така нататък. Но ти това, което казваш, е, че в такъв случай, нали, то там не може да виере този е тип. А добродетелност и така нататък, с което не съм съгласен. Мисля, ти можеш да си а, с някакъв към това нещо, но това не значи, че не може да вире. Та просто, а, като има много пари, ти си абе, ме, бей парите публичността просто изграждаш профил а и се го поддържаш. капитал, не, е, то това, Еми, ти е. това е, Тоест, .е. изобщо не може да говорим за автентичност. Нали? там това е ясно, съвсем други е играта. Това не са автентични хора. Това mm. са профили, които се създават, се поддържат, но не дори и за самите тях, mm. а за хората, които ги притежават. Не, нали? ето както каза Боляна, продали го. И mm. това е по социализма. Продават нали? спортисти което е, нали, уж не трябва да продаваме хора, някакви работна сила там, Маркс, проче и нататък, И ние продаваме спортисти, все едно продаваме, нали, какво продаваме? Машини, все едно продаваме трактори. в смисъл такъв, нали, това е опредметяване на спортиста, а едновременно това превръщането му в икона, нали, ти инвестираш в неговата индивидуалност. То е невероятно, mm ни кара, не го прави тук с чупен телефон, горки, а па иначе да, по 50 хиляди, а иначе много добре, влиза и почва се покланя в името на черните животи, значат или затварят, защото е изключително компетентен политически, знае какво да каже всеки един момент, вкарва го лойбе, той е всичко мое и най-накрая цялата работа а сега платете тук, за да влезете в... Или пък дайте за пари, за да участвате в някаква или каква си томбо, или в игра и т.н. всичко води към Рим. Ама он е Рим на, търговията. Разбираш, т.е. това не ми харесва. Че всъщност всичко това нещо се капитализира. Всяко добро hmm. се преръща в пари, в джоба на някой няма. Нищо не ни се пропуска. Толкова ефективни са всички тези социални взаимодействия около спорта, че нали, има ли звезда? Нали, това производство на звезди, което е, и в холивуд е така. И при филмите е така, разбира се, но при спората нали, сега, си, Холивуд като че ли не знам кой печели повече. Със сигурност звездите, филмовите печерят по-малко от спортистите, нали, баскетболисти. Ама, а, много по-малко. По-малко, много по-малко. Много. Мил... Да. No което показва, че всъщност спортът е успял да стане по-добър от Холивуд. Нали? Смисъл, hmm. Той е хипер Холивуд. Нали? И, и вътре да ми кажеш, че това не е игра, че всичко това нещо не се прави, за да може най-накрая да си скъсаме и белечето, нали? да се чекнем, нали, да кажем, ето, ето, моите пари детки оставаме. Иначе. Нали, това, затова аз не съм скептичен. Знам, че няма друг начин. Така е изграден в момента спортът. Ако едно време спорта беше изграден да си играем там вкъщи нещо, да е не, с малка шум, с много малко, даже без публики и така нататък, където бирам, COVID също показа как може. Но публиките бяха виртуални, гледаха ги, това беше доста любопитен mm. експеримент mm. според мен с спорта, защото той просто в един момент загуби комерциалната си същност. Не, как ще спортуваме тук и това, колко събития отложиха? Не, къде ще дойдат парите? Ами, що mm. не играят? Да играят, нали това е спорта, да преодоляват себе си. Не, никой да не ги гледа. Не, не, става. Никой не иска да дава пари да инвестира в събития световни, в които хората преодоляват себе си просто. Не, не, хората трябва да плащат, за да гледат как някой преодолява себе си, нали? макар и във формата на, някав на някаква поза. Разбираш ли, затова не ми харесва този спорт, но друг път съм имал възможност така да критикувам. Исках да избягам от тази роля, но а, до тук ще спра с скепсиса си, защото за мен наистина спорта е доста, доста, как да кажа, това, което ти каза, развръх, корумпиран, много корумпиран от търговския си компонент. Да, тук само искам едно нещо да, да адресирам, където, като стоян като споменат продаване на, на спортисти нали, по време на социализъм и така mm -hmm. Тук има един също интересен елемент, който пък а, не знам дали ще съгласите с мене. За мен едно от по-странните неща пък при спорта е при малолетни. А, нали, ти имаш деца, на нали, които си mm. по 12, 13, проче, mm, да. които им правят трансфери в разни отбори в други държави и така нататък, където това нещо, ако, ако махнеш думата спорт, експлуатация на детски е е Изглежда маса стран. В смисъл, изглежда просто притеснително. И съответно, това е нещо, което не, не, като да не се случва е сега, нали? В смисъл. Тоест, а, това е някакво извинение удобно, нали, а, че е спорт, просто за да може да кажем, че е окей. Okay, нали, това си е някаква форма на, на мини-робство теоретично. Защото mm. каква, какво компетентно мнение могат да имат децата по това да искат да го направят, докато са на 12? Примерно. О, това е много сериозен проблем, действително, в спорта. И айде, във футбола чак толкова, да кажем, те се развиват на една по-късна възраст спорта. Е по-лек, но, примерно, в фигурното mm. парзаляне в художествената гимнастика, те започват Точно. на четири. <същ> и нямат детство, или, или е Не, не е знам веро. сега. Това, което поне аз, когато работя с, с художествени гимнастички, е, че те са много по-дисциплинирани и много по-прецизни. Просто моментално може да, да видите. Писано от художествена гимнастичка, ще видите невероятно изписване на всяка буква. Всичко е изключително грамотно. Една запетайка няма да изпусне. Mm -hmm. Така че, за мен това е много странно, как успяват да съвместяват от една страна този перфекционизъм в спорта, защото те са по 8 часа в залата, от друга страна това да не по някакъв начин да не се отразява mm -hmm. на. Да е пасив а... на другата част от живота им. Да. А, сега, дали а, какво точно Сега в никакъв случай не, не, не можем да кажем, че са като другите тинейджери, спортистите. Много от нещата ги пропускат. Въпрос е това, което пропусква дали си заслужава толкова пък много? За това, че не пуши трева на попа, проблем не. ли е? За е, Любо е голям проблем. Е, поне един път. Малко е Е, къде е по-пъсано? Да, <съпи> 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 но, да, смисъл. Едно писмо по-малко ще напише красиво. Примерно. <съпи> <съпи> аз просто да. Не се бързай, ще стане страшно. Но интересното е, че а, някакси не се губи. Сега, а, притеснително е това, което видяхме сега на последните олимп... зимни олимпийски игри а, с а, руските фигуриски. М а, това, което виждаме, Ще че всяка го година, да, идват с все нови а, състезателки, особено сега Камила Валиева. Тя направи нещо уникално на 15 години, четворен аксел, нещо, което мъжете правят. По принцип, жените, тя, доколкото е жена, е странно а, как е успя жена. да го направи. А, оказа да. се обаче, после, че има дел срещу нея. В крайна сметка тя се срина. Имаше едно доста така студено отношение към тяхната треньорка, mm. която е известна с това, че на всеки олимпийски игри, на всяко голямо състезание, вади нови състезателки, всичките 15 годишни, правят нещо зашеметяващо и после изчезват. Тоест mm. кариерата им свършва някъде там, като много от случаите става въпрос за сериозни травми. Uh, нещо. Ето което, това, ако да... беше търговия, ако беше капитализъм, според мен нямаше да се случи. Но тъй като е може би някаква форма на тоталитаризъм, mm. нали, се случва. Защото а, това е инвестиция. В крайна сметка. Ако някой инвестира, би трябвало да удължи, колкото се може по-дълго продукта си, mm. нали, за да го използва до край. А не просто да блесне, нали, и да изчезне. Така че според мен, това са два различни, а, два различни подхода към а, това как да, да печелиш един човек. Нали? Mm. А, но, но, но факт е, че това нещо в Америка по-трудно ще стане, защото там. Не, че те много вярват в човека и в хуманно. Това пак казвам в никакъв случай а, на спортистите напротив, но просто вярват в продукта си. А, Искат само, само един пример или... да дам с а, а, огромния скандал, който стана с спортните гимнастички. Оказва се, че в продължение в на 20 години спортният лекар ги е блудствал с поколения наред. Спортни гимнастички Други друг, друг има в HBO в Документален филм Това на американския отбор На американския но... на национален отбор а, Бутствал а, Поколения на ред гимнастички Има над не, 200 свидетелства с, а, Които казват, че не само а, той, той че бутства Но треньорите са знаели Всички, които са били в отбора Са знаели, че той а, будства с момичетата нали? Тя отива да и прегледа а, Глезена Той бърка под шортите и такива примери, включително и с Симон Байлс, с, с най-известните в момента, които са супер. А, и защо се оказа, че е това? А, първото нещо, което е, че те са супер успешни. Просто отбора на по спортна гимнастика на щатите от 20 години е в топ 3, те нямат. И това заради блудството, не. Не смеят да сменят абсолютно нищо в тяхната подготовка, защото този модел работи и това за тях явно е достатъчно. Просто. В... Работи не го чупи. Да, и да, а... но, да. Но това не лайф не лайфсайкъла на, на продукта нали, в някаква степен. На някои, спе, на някои го, на някои не са издържали. А, но се просто пак същия принцип имаме М -м. много гимнастички, която оцеле. М -м -м. Естествен подбор. Утвърдително. <laughs> да. Отвратително. Има. Да, гледате го в HBO, наистина с документи, с сега този Еди Насар, като го хвана, като го после го съдят. Да, после под националната телевизия се излъчва съдебното дело срещу него. Докато не знаеме за някой треньор, който е злоупотребявал в Русия и да са го съдили по телевизията, но. Uh, факт е, че това се е случвало и това създава наистина много проблеми. Uh, другото, което е: uh, защо родителите са, uh, значи, много от родителите реват после в документални филми. Казват, аз защо не повярвах на дъщеря ми защо не я направих? Просто защото за тях е имало такава гордост: нали, о, дъщеря ми ще стане национална състезателка, ще mm -hmm. трае, каквото ще да става. Да. В Китай знам, че също има такива много, много семейства, които. Там наистина траят много децата, защото може би отбора е между много повече хора. Да. А, и доколкото си спомням, бях гледал един такъв, а, пак научно-полярен филм, за това какво са готови да направят децата, за да излезат от едно граче хе, някъде в планините в Китай. Нали? Готови са буквално да нямат нищо друго, освен спортни тренировки, за да могат нали, наистина да се преборят за място в националния отбор на Китай по плуване, да речем, или нещо друго. Нали, наистина залога е много голям. А, за да можеш да излезеш просто от селото, в което живееш. И да, да същото и с бяганията. Пак в тази книга на Епстин, която ви казах, а, а, съвършеният атлет, там а, посъщ... да за пример защо я майка са добри в спринтовете ми, защото само този спорт има и само това ти е единствения начин да. Да избягаш. Другото е защо. Да, от бедността. Другото за дългите бягания, защо Етиопия а, са добри в дългите бягания. И то се оказа, че не цяла Етиопия, а специално едно племе Оромо, което живее на висока надморска височина, страхотна беднотия. А, те, за тях тичането е единствения начин на предвижване. Те бягат 10 км до училище и обратно. И съответно, първо, много това развити е за... бели трубове, защото като живеят на високо. Да. Второ, че а, всички бягат. Това, това, <laughs> нямат коли, нямат колела, защото е планинско и а, каменисто. И единствения начин е да бягат и то бягат боси а, километри наред. И просто ако се погледне на нали, статистиката, само от а, тези страни доминират и то в определени племена, които отговарят на тези характеристики. Представя си, отиваш там до магазина и бегал тук, ви? бягаш. 20 км 20 до вкъща. Между другото, като четах а, сега а, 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 биографии на известни спортисти, ми попадна на Пенев биографията. И всъщност той казва също, той живеел. Е да. да, той, а, а, той е бил футболист преди това. Но и то е доста добър. Той е играл с Гунди, с. А, с. с. с Котков, още от това златно поколение тогавашно. Но той е живял в едно село до София. И всъщност всеки ден, за да отиде на надежда на, на, тренировка. на тренировка, 10 км в едната и 10 в другата. И това е било ежедневие. Yeah. И защо е станало толкова добър? Примерно, той разказва, че едно време за една цигара на терена ще изгонат Просто в една ти казва, довиждане. Hmm. Единственото разпускане не е както сега в челготеките Чака рака с, нали, знаем ги, Божинката си е. Yeah. Божинката ми е любима, в смисъл. Божинката е пъти як пич. <laughs> да, да, забавен е много, но, да. но той става бето пак продукт някакъв. Да, Медиен продукт, сигурно. Медиен всякъв. продукт, нека да. спортист, точно. А, но, но тогава той единственото начин да е разпусне е да, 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 да играе хокей. Просто <laughs> нещо различно от футбола mm. да е. И обува кънките. Както и... Майкъл Джордан Голф пък изкъщи. Да. А, тук, между другото, искам малко да се върнем само към нали, допирната точка директно с политиката. А, тъй като едно от нещата, нали, ние казахме, нали, спорта е спектакъл. Нали, то очевидно е маникюрирано по конкретен начин, така че то, то да е шоу, то да продава шапки, чаши, неща, да си купуваш билетчета, да гледаш онлайн и така нататък, и така нататък да залагаш, и тия рекламите да. бяха уникални просто за залози, както и да е, да. И всичките тия съпъстващи неща, но това значи, че съответно зад, нали, зад този спорт, нали, има точно огромна аудитория, има аудитория, нали, която е готова да плати, нали, и, и, и съответно това, което се експлуатира е вниманието именно на, на тази аудитория, нали, тя... А, Нали, е закована за телевизора, за неща и така нататък. И всички действия, които съответно се случват в рамките на а, тия спортни събития, имат висока стоеност. А ние започнахме там с някои примера покрай а, нали, Олимпийските игри, нали, включая а, там 36-та година и така нататък. Но ние сега в момента имаме, според мен, много повече примери за начин по който се използва такъв тип събития за политически а, меседжинг. Нали, тук като минаме през всичко от бойкота на зимните Олимпийски игри, през а, нали, сега покри войната с, а, нали, между Украина и Русия и така нататък. Тоест. А, това всяка, от моя на точка, поне доколкото следя на новини и проче, изглежда, че по-често и по-често те се яхват от различни такива политически движения. Не са само спортистите, които декларират нещо, а примерно някой ще отиде да метне нещо по, а, да кажем, някой от треньорите. това мисля, че беше се случило сега. Mm -hmm. Мисъл, .е. имаш все повече такива действия, защото просто хората знаят, че там е платформата, където те могат да бъдат там видени. Ще точно така. И, и изглежда, че именно. Как. Го... Те дете влизат голи в. Да. Те вече ги, забране... ги дават. Да, <laughs> да не ги дават. Да. Да. И една котка беше влязла, която не знам каква е политическата... <laughs> е един петел, петел. Е луклун, да Ние българите си имаме с един петел. Радост. Еми, не е малко. <сък> <сък> да, това, което нали, а, ми е, на мен е коментара, по-скоро не знам дали е въпрос, е, че <сък> изглежда, че това се очестява нали, в момента ми се изглежда, че <сък> се яхва повече и повече и, и някак си е очаквано Нали, а, всички да са политически ангажирани. Нали, дали ще е Black Lives Matter, дали ще е нещо свързано с LGBT, дали ще е свързано с конкретната политическа обстановка и така нататък. То трябва да е проявление на място и от спортистите, и съответно от участниц, и от гледащите, така че съответно да кажат, ето, ние сме ангажирани с конкретната политическа кауза. Покай Катар беше истерия, нали, естествено, поради серия причини. Това, а, нали, като говорим за политика и спорт, не е ли някакво, в смисъл, а, не е ли вече това абсолютната крайност? Нали? То из, изведнъж повечето новини, които аз чух нали, по край спорт, бяха това. Аз нямам никаква идея даже кой играе. Мисъл, чух по някое време Меси, но горе до аз като чуя Меси, знам, че поне става дума за футбол. Нали? Но там нататък, кой е спечели, кой е, какво е, направи е, и така нататък. Беде да знам, Black Lives Matter. <laughs> Ми, виж, ако аз взема някакво отношение към въпросите, според мен всъщност не, че е по-малко политика, че е повече политиката, по-скоро е много по-флуидна политика. Тоест, едно време тази политика, която се инжектира в спорта събития, идва от някакъв авторитет. Държавата, hmm. а, вожда, който казва какво ще правим, как ще го правим, кой ще използваме и някак си изглежда структурирано отгоре надолу. Има някаква пирамидална иерархия. А, и тая структура може да бъде проследена, тя е сравнително статична, нали, може да бъде проследена само в пространство и във време. Hmm. Сега нещата няма такива, няма такива измерения. Реално това, което се случва с политическите послания, зависи от реакцията на хората. Тоест всичко се прецени не чрез някаква референция към нещо предварително зададено, а на база на това как ще реагират. Днес даже имахме едно много хубаво събитие, един семинар по нашия проект Етика и бъдеще, където дах същия е този пример с... А, а, Уил Смит, следващия трето за щастливи един шамар mm -hmm. на Келин Харт. Да, а, защото той обиди по индиректен начин жена му, която страда от заболяване, поради mm -hmm. което трябваше да си обръсне главата и да е с гол пециеми, ще беше. Да, и а, всъщност, какво се случи? Нали, това сега. А, имаше 5-10 дена, абсолютно неяснота. Как да реагират на нали, тези организатори? Сега, това лошо ли беше? Добро. Той защита жена си и това е някаква добротета на това да защитиш нали, като mm -hmm. мъж, жена си, нали, на място и му лепваш дни шамар, защото той това заслужава. Или всъщност той направи не нещо лошо, защото така всъщност, стимулира насилието и агресията на такова публично видимо място. Нали, и, и всъщност ние трябва да го осъдим. И те не знаеха буквално какво да направят. Mm -hmm. И изчакаха известно време, за да видят как ще реагира в общини, тази група от хора, които наблюдават подобен тип събития и на базата на тяхната реакция, не на базата на собственици, както казва Луман, first order observation, не на базата на наблюдението си от първи ред, прецениха дали това поведение е морално оправдано или не, а на базата на пир ревюта на хора, които нали, гледат нали, Focus по някакъв групи. начин и казват нали, какво мислят. И те ги и изчисляват цък, цък, цък пазара, оп, значи отива нагоре, значи, оп, а веднага, значи е лошо. И най-накрая го осъдиха. Нали, по същия начин, според мен, реагират и спортните събития. На практика те гледат кое е кълве, нали, кое повече а, ще бъде харесано от хората. Тоест няма някаква предзадарена, ясна, програма, нали, сценарий, който е така трябва да стане това. Даже аз чуде как, как, не почват да пренареждат и мачовете в един момент нарочно, така че да станат най-интересните. Нали, как ти ще го пустим този филм, това клипче, нали, да, не, да не излезат, примерно, ели какъв срещу хора от Израел, нали, евреин срещу какъв, беше другия... А, като националност. От Иран, от Иран, Иранец, от Иранец, точно така. Иранец. Напротив, трябва да правим точно така да излезе. Нали смисъл да ги поставят да им кош направят. Един ще направиш, другия ще направи. Друг Ето голям цирк, бе, гледай става. Това ще е най-гледания матч всъщност. И според мен е в едно такова добре. Ама, да, тук изпускаш, че спортистите решават. Той някак каже, аз няма да играя с теб. Е, да, ама аз ще му предложа пари. Нали смисъл, всичко Не. е, тук е въпрос на пари. И ще видим нали, неговата идеология, която е по-скоро от миналия век, дали в нашия век на комерциализация, защото за мен отговорът е, че в, полит... в спорта в момента има много повече економика, отколкото политика. Hmm. Политиката е само за да може да се развие економиката по-силно. Това е моята теза някакси. Затова през цялото време нали, дърпам към тази търговската част. И, и тогава според мен ще видим този човек дали живее в миналия или в настоящия век. Защото ако му дадеш пари, не, то пак мога да загуби. Кото си иска, мога да отиде пък да стане само би има. Нали, ето, е, така постъпиха израелците с нас. бихана, Ето така. Нали, той ще го да превърне в, в, друг перформанс, разбираш ли? Но ще вземе и ни пари. Нали, хората ще го гледат, че е интересно и така нататък. Тоест, и, след това ще проверят това хубаво ли. И ще кажат, е, не, голяма грешка направи. Повече никога. Нали, ако изведнъж това се превърне в някакво. А, така се взимаха мерките за COVID в България. Какво случваше? Пускаме ни мед, гледаме какво казват тези хора. Добре, а, хубаво е, значи продължаваме. Лошо е, сменяме ги. Три, кое е добро, кое е зло, всичко това се определя не на база на някаква референтна рамка от начало, която имаме предварително зададена на така и в не, спорта. Е а от реакцията. Компанза. Да, от реакцията. Всичко се определя от реакция. И в спорта, според мен, това се случаи в момента в Катар. Пуснаха едно от друго. Имаше и политическа коректност, имаше и економически а, такива завоевания на различни темички, които да могат да се превърнат нещо. Ще говорим. Съдийки, като, например, сърдийска бригада. Е в историята на такъв е голям форум. Да. И това бе насър. Има новини, има медиите, има какво да дъвчат, да плюят слюнки, докато казват какво се е случило. Всичко това нещо. Работи за машината, която най-накрая, жут идват ни пари отдолу. Те, цялата тази работа за съжален, е, за съжаление, само това. Ами не е само това. <сíns> <сíns> uh, значи, само yeah. да. да така, смисъл, естествено, много от нещата си прав Така но не е черно-бяло. Има всякакви нюанси. Света е цветен ни спорта е цветен. И парите са Uh, Има различни деноминации. Да, но но yeah. ето пример, значи, uh, точно в тази връзка, когато през 1980 година Хуан Антонио Самаран става президент на Международния олимпийски комитет. Той, между другото, е наречен финансов гений, защото uh, прави така, че Лъвския пай дотива в Международния олимпийски комитет всички пари от uh, а, реклама. Отиват в Международния олимпийски комитет, и а, се, а, града Домакин, печели само от продажба на билечета, което М. нищо не е в сравнение с рекламата и телевизионните права. А, и съответно той казва тук нататъка само Международния олимпийски комитет ще поставя политически цели и задачи. Тоест всяка олимпийска, всеки олимпийски игри вече ще са с определен политическо послание, но само ние ще казваме какво ще е това послание. Обаче въпреки това ние имаме тези, ам, тези ам, жестове на спортистите, които са отвъд. Нали? Карлс и Смит казахме, тя ги губяват, гонат ги и така нататък, но те въпреки това го правят. Те го Правят, mm -hmm. защото и постигат много. А, същото е и на Олимпийските игри в Рио, когато точно пак етиопец от племето Оромо става втори на, на, на дългото бягане. И тогава той прави един знак с ръце в формата на кръст, защото иска да ги изселят Оромо от родните им места, да ги изгонат. И в крайна сметка обърна внимание към, на целия свят към себе mm -hmm. си, а, Фелиса Дедиса. И в крайна сметка това. Пак помогна те да останат там, където са, да им се направи резерват, в който да се развиват, именно като привлече вниманието на обществеността към този проблем. Същото е и с жените в Иран, които не им дава да се състезават без специален костюм и така нататък, или също спортистите в Иран, които не им позволяват да се състезават срещу израелски състезатели. И така падат в световните ранглисти и не могат да докажат себе си. Така че виждаме как, да, има го и това, но има и, това е единствения начин на някои хора да избягат ама, от бедността, да постигнат някакво световно влияние. Ама и... ама ето това е жалкото. Че единствения начин е да отидеш на най-търговското място и да кажеш, аз съм а, репресиран. Нали, в смисъл, ако нямаш друг вариант, в който да постигнеш това, значи това означава, че тези пари, които вкараме в спорта, трябва да ги вкараме някъде другаде. Обаче не можем. И те, които ги вкарват там и ги взимат след това обратно, всъщност печелят от тези каузи. Те каузи са моралния компонент в цялото представление, което ги легитимира. Реално, те искат да отидат там, трима, четирима такива, за да кажат, ето ви, ние не правим само пари. Ние правим нещо много по велико Тук ние правим. Цялата земя, правим всичко, правим футбол. И почват ни послания, които като ги гледам и почвам да повръщам. Нали? Смисъл, пак станах крайен, съжалявам, ще се справи. Аз обикновено в края на А, Идеята ми е наистина, че всъщност тези хора, които получиха резерват, получиха много по-малко от тези, които нали, всъщност направиха цялото това събитие, за да могат те да отидат там и да получат какво резерват. Нали смисъл, за мен е тъжно. Че всъщност ние не трябва да плащаме огромни заплати на футболисти, които са звезди цялата. Ама ние, ние не ги плащаме. Ами не като общество, като как да не ги Как Говоря като... Не ти каза всъщност, че а, в спорта ние по постигаме упрени достижения като човечество. Нали, съответно, нали, като човечество ние инвестираме страшно много неща. Ето колко милиарда беше. Нали, го даваха това като сравнение. Като че вече голяма работа, на класация. Миналия път колко беше, сега стои колко хи, милиарда долара са дали в Катар за футболното правенство. Нали. Това е огромна инвестиция реално на човешкото цяло. Нищо, че в случая Катар ги е направил и е дала някакви подкопи, евентуално са говори на къде ли не. Сега, въпросът е, че нали, тази инвестиция така не можахме да я направим, примерно, за да премахнем пластмасовите турбички. Нали. И, и ако решим да ги премахнем, нали, ще го превратим в събитие. Нащо сега футболното презов в Канада няма да има пластмасови турбички. Виждате ли? Е, цялата да видите какво се случва, как става изглежда. И ние трябва да направим такова тържество на, на суетата и на спектаклите, за да можем да махнем турбички, ама да Това да са не различни неща. Съедно сега ето, сега в момента дебата защо е, един билет за Народния театър струва 400 лева за. Защото... Е, Джон Малкович обаче. А, да, по същия начин, всяко е нещо, а, смисъл спорта не е виновен за това, което се случва. А, да? спорта. Не, аз не говоря за спорта, той спорта отдавна не е... Нали, той за съществото, да за хората, които стоят зад него, mm. за хората, които по-скоро нали, го са го превърнали в такъв супер, хипер продукт. Нали. Ама ето Ирландия махнаха а, турбичките... И нищо никой не каза. Ще няма футболист да, да дойде да, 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 с една турбичка на главата и да каже, ето бе, ние фирландците. Нали, просто не стана ясно. Е, нашата публичност, дори и по Хабермас, се е превърнала в един спектакъл. Няма ясно, че и, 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 има и други автори, които нали, на Хабермас противостоят за това нещо, че публичност не съм, не една а съм много. Нашата агора се превърна в футболно игрище, на което просто фърляме е, в пиратки. В смисъл, е, и, говоря морални пиратки. Но а теб проблема конкретно ти е, че ние разходваме средствата на човечеството за нещо, което е безстойностно Или ще инвестираме много повече там, да. Ама да го сравняваш тогава. Защо, защо го сравняваш? Защото това е важно за нас. Това е много. Разбираш ли, това е много. Аз не Ама Това бъде така. Върма... така. Просто ми е тъжно. В момента, в който почваш да сравняваш ти, да кажем, окей. Ще разрешиме проблема с Уефа, утре ще нали, прокараме такъв международно право, което казваме, ми забраняваме футболист а, да изкарва повече от 50 хиляди добра на година. Примерно. Няма как. Да не да, да, да кажем, в смисъл въвеждам тоталитарен ред, аз ставам шефа на света и съответно казвам, нали, това вече стига, нали, тук не може да са повече от 1 милиард на първенство. Следващия проблем, който решаваме е да кажем US Open. Отиваме, въвеждаме, след отиваме там при, а, примерно, все тая, ските, не знам, смисъл, не, отиваме, всичките спортове ги разрешаваме, след това отиваме при, при филмовата индустрия. Ма те, те, са много неща, бе, брат. Много са. И съответно, а, начина по който ние разходваме нашите средства са на база на интереса ни. И съответно, то няма, няма спирашка, където да кажеш кое е най-важно. Защото ти по някое време, като почнеш да сравняваш, остави турбичките, да сравняваш пилно с лекуване на малария или съответно глад и така нататък. Ма чакай сега. Ние, ако се редуцираме само до най-критичните ни проблеми за винаги, то ти няма да познаваш обществото, в което се намираш. Нали? Светно ти са в момента на тебе това ти е видимо, защото отгоре е черешката на цялото шит шоу, което си представяме. Ма колкото повече слияш надолу, ти започваш да ядеш месо по някоя време. И не съм сигурен, че твой аргумент се изменя, когато отиваш по-надолу. Виж, политиката е въпрос точно на приоритизиране на някакви акценти. Нали? Какво правиш? Сега здравеопазването ли е по-важно от корупцията или спорта? И нали, България винаги се е едно от обвиненията е, че не се наливат пари в спорта. Нали, ето ти приоритизация. Нали. примерно, защото нашия спорт страда от това, че нямаме пари. Нали, бюджета е 100%. казвай и какво корупция. Правим. Да, <laughs> за съжаление. <laughs> а, но, но, кажи къде, къде да инвестираме. Но за това наистина аз бих инвестирал, не случайно Европа толкова на натиска с това, да махнем корупция, защото ще се освобода 60% от бюджета. Нали, ще можем да инвестираме в страшно много неща. Нали, Най-вероятно. Така че махнем ли тоя компонент, нали, нещата стават различни. И затова това не е приоритет номер едно. Не е случайно. Нали, как, защо не е приоритет? Т.е. трябва да знаем къде не е приоритетът. Ако спорта стане приоритет номер едно, това означава, че те 60% ще се разпределят корупционно по такъв начин, че някой да взема още 20% отгоре за спорт. Нали, в смисъл, ние не можем да имаме приоритет спорт в момента, при условие, че имаме 5-6, нали, има много ни сериозни проблеми, които ние ще отделяме пари, но няма как това да е приоритет. И това е политиката. И когато политиката се превърне в чист спорт, нали, който спечели пари на, на организатори, за мен това е проблем не защото. Трябва да въведем някакъв авторитарен ред отгоре, да обясним как стоят нещата, а защото това е диагноза. Това показва нашето общество, нали, като световно, нали, като световно говорим, нали, защото и нашето е там в Кюпа, нали, какво го радва? Примерно, а, а, този, има много философи, които включително и в Америка казват, ние нали, са поставили този въпрос, без защо малко стара, наистина най-голямата заплата трябва да е получава баскетболист или футболист. Това е едно признание в един пазарен свят, че това са най-важните хора в нашия свят. Те ли ще спасат света? Кой? Майкъл Джордан ли спаси света? Бензема ли спаси света? Списано, това са, те, те, това са хората, които ние посочваме с пръст веднага. Нали, децата ги знаят къде сън да ги бутнеш на нали, веднага казако. И това са хората, които някак се еманципират всичко добро в нашия свят и може би трябва да запазим само тях, след като Ема, те са най-ценни. Това е, защото сигурно не гледаш футбол или не играеш баскетбол. Просто ако ти харесваш тази игра, ти знаеш защо харесваш Бензема или МБП. знае, да. Те Ама са защо не са талантливи и работливи и това е. Някой, който се грижи за някаква друга ценност важно. Примерно, кой най-големият е борец с корупцията в България? Малчани. Ми, на колко го му... плащат се... на него! Молчане. А има ли така? Тук вече почват <сълт> на да се. Да, това също. само, това са две абсолютно различни вселени. Не можеш да ги сравняваш. Е, че... Едното е шоу бизнес, другото е. е, да е. Ама шоу бизнес е станал твърде голям. Той ти казва даже шоу Кой кой го каза, че спортист и ви шоу? Ето това е. Нали, това показва точно и търговския характер на спорта. Това е шоу. И мен това не ми харесва, че и политиката стана шоу по този модел. Всичко стана шоу. И морала шоу, всичко е. Цирк, програма, mm -hmm. пълна. Нали, и гледаме какво се случва. Там да се забавляваме, пием бира. Да даже сега как можа да ни забранат да пием бира. Е, това е футбола без бира. Нали, голям проблем. Оказва че бирата е морален а, проблем на, на, на футбола ли, в Катар. Се Но тук да се хвана да, се пак за някои нещата, ще... които каза, да. е много важно да за България специално какво се инвестира, защото ние имаме този проблем, че а, 90% от бюджета на спортното министерство отива за елитен спорт и само 10% отива за спорт а, в училище. А в училище? което yeah. е абсурдното, нали? Тоест, .е. ние до такава степен имаме пари за литен спорт, че ние внасяме спортисти от чужбина, и то в да. спортове като борба, например, Бри, в които са традиционни за България. Да, имаме да купуваме от чужбина, което, което е безумие, защото а, наистина, ако говорим за да създаваме качества, ние трябва да инвестираме в училища, в училища да. това всяко едно дете да се движи и да. да спортува. И Вим оттам стадиони. ще излезе елитният състезател, нали, шоумена, на който ще прослави държавата или който ние ще се възхищаваме, ще ни прави горди и така нататък. Има много съпътстващи други ефекти. Ти ме, да, да спорната е като база пирамида, и... да, да, трябва да имаш здрава основа, за да имаш и връх, докато ние в момента сме на обърната пирамида, което е много, много притеснително в последните години mm. и наистина е много лоша тенденция. Ето нещо конкретно, за което може да кажем, не просто така, ама вие mm. сте лоши, но mm, наистина yeah. трябва да се промени финансирането, защото а, мен повече yeah, ме е интересува политика. моето дете, е дали има къде да тренира, а не, mm. не знам си кой футболист от Левски. Да. Yeah. А това се финансира от държавата. Кой е футболист ще Така ли? Не знаю. Ми голяма част се финансира. Ето сега в момента, като гледах този филм за Миньор Перник, се оказа, че голяма част от фен клуба на Миньор Перник се финансира от община Перник. Които въпросният а, фен, -клуб, фен -клуб, да, който, който, знаете, гледайте филма и ще видите каква. Mm. каква филма е жесток, на път... е Да, филма е Силно жесток. Силно Да. И а, всъщност а, но се оказва, че Добей. 25 хиляди лева на, на месец отиват а, за фен-клуба. Да всъщност това, което но... А иначе да, изцяло стадиона е на издръжка на общината. И всъщност да. къде е смисъла от цялата тази работа? М -м. Вместо да се спонсорират а, и подкрепят детско-юношеските школи, момченцата, които имат интерес наистина да спортуват, а не да се другират и да кръщат и да обиждат. Може и двете. <съжалярът> да. Съжалявам. Може и двете. Нали, <съжаля> ако решат. ако са толкова богати перник, <съжаля> не знам, може <съжаля> всичко да поспонсорират. Е, бед сега за се... А, така. Ой, извинете, са се намесили. <съжаля> а, така. Комерциализацията всъщност е едно от нещата, които направя наистина е да, да овладее, защото това беше проблем, агресивните агитки. Нали, Футболното фулиганство е много сериозен проблем Не само за хората, които са там Според мен а и на, и на комерциална основа Това е изключително лоша реклама нали, За всяко е, събитие Сега ги карат така да плащат е... глоби mm. Които са много сериозни yeah. Но въпреки това не, Няма особен да успех да. Да. И... Туито между другото, завършихме точно като класически такъв български разговор. Нали? подсъкахме се език, казахме, нали, че ех, тия тук взеха едни пари, нали, агитките, проч. Мисля, буквално а, да поговорихме е за политика, поговорихме за спорт. Ние сме легенди. <сълът> Епи. Ами, а, а, а в радиото съм още? Е, това е най-якият край на епизод, който сме имали до момента. А, виж как е с модерни неща. Това вече е ами... ами... точно като да, български. Да. Къде? Мисля, че, мисля, че имахме всичко вече в този епизод. Включая, ти си говореше на китката, което знаеме, че ние сме в бъдещето. Което няма да изтрием. Което няма да изтрием. Не, съсигност. не, моля ви се. случай. колкото и ми се молиш, аз съм непреклонен. Ти ако знаеш какви неща не сме То не се чува от, от толкова. Не, съм, ние ще го не. не ще да вече, Това беше от нас. А, нашия разговор, както видяхте, мина през серия различни теми. А, опитахме се да покрием всичко, което поне на нас ни беше интересно в рамките на темата. Но разбира се, ние няма как да покрием всичко. А, затова сте и вие. А, дайте ни обратна връзка в нашата фейсбук страница racio.bg или съответно в нашия дискорд канал. А напомням, Дискорд канала е място, където живее нашето мини рацио общество. Така че ако искате да сте част от него, можете да им подкрепите през Patreon. Линкове за това, както и серия други начини, по които може да им подкрепите, може да намерите на racio.bg на черта support. Съответно, ако имате също идеи за различни теми, за добавки, за още въпроси, които искате да заходим в някои от епизодите и така нататък, перфектното място, където може да ги дискутираме, наистина нашия Дискорд канал. А, то е, така да скаже, като малко ретро място тип форуми, <laughs> поне същия дух и Амаз и се усеща малко по... А, по зближено и малко по непринудно може да си говорим съответно за темите, които на нас са е ни интересни, така че да имаме по-качествено съдържание за бъдеще. Благодаря, че ни слушахте и до следващия път.